В стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони е заложена специална интервенция за биологично животновъдство. Какъв е коментарът на Националната асоциация на овцевъдите и козевъдите? Вижте. Доколко се развива биологичното животновъдство в България, както и останалото животновъдство в България, е важно какви цели ще си поставим като измерима най-вече, измерим критерии. Аз все още не съм сигурен, че България си поставя измерими цели, в което и да е въдство и въобще в каквото и да е. И това би малко би объркало всеки, който тръгне да проследява как би подействал, определена интервенция на резултатите. Ако ние имаме за цел определени проценти от животните в България в края на периода да бъдат биологични, да, това лесно може да се проследи. Въпросът е като станат биологични, дали ще има достатъчно търсене на тази суровина, дали фермерите могат да си позволят ограниченията, които съпътстват биологичното производство. Така че тук е важно да се обследва въпроса, нужна ли е на България толкова биологична суровина от животновъдство или не. И съответно, какво точно е като цел си поставяме ние като държава.